І там, дякую. Ось так. Угу. Коя другата ли? Да ги почнем от края, а? Първо там другата да пуснем. Тръгвай, тръгвай! Тук надолу. Надолу ли сме? Седни, седни. Наклона му дойде в повече. Дели си най-стан, че е брех. Що направиш? А, нищо. Добре ли си? Да, бе. Не са пълно. Стан, че е брех. Черно море. Чуваме на същия ли спахваме пак и пускаме предния ръка. Същия ли беше? Наляво. Леко наляво, да. Ами или тая, или тая, ама тя май са една. Просто дръжте ляво.